Всеки ден говоря за продукти, независимо дали на видео или лично с хора, които сме се запознали или се познаваме и им представим тези неща. Но защо? Защо ние ги ползваме тези продукти? Ето ги моите една част, всички няма да вадя. На първо място моята любима четка, с която се почиствам всеки ден на лицето. Шампуан и душ гел, всичко с алоe вера. Сапуна с алоe вера на митките, винаги се зареждам само от него. Кремовете ми, които са околоочния и дневния за това, които ползвам, луксозна серия, пялка за лице, която ползвам в банята под душа и върши чудесна работа за измиване на лицето под душа. Малко е мокро, от банята изкарах. Скраб за лице с алоe вера и с фини частици, които много хубаво ексфолират кожата. Лицето. Ползвам това олио, което е с 7 масла и колагенния серум, едното сутрин, другото вечер, след почистване на лицето и нанасяне на серум и отгоре крем. Пастите за зъби. Сменяме ги, но фаворита е тази, която е с микросилвър частици, антибактериална, невероятна, с времето дори избелва зъбите, и алоe вера, която също защитава много добре денците, устната кухина, зъбите и е много хубава също. Абсолютно натурална. Деца също я ползват и дори да глътнат, майките не се притесняват, защото знаят какво дават на децата си. Така, дори и кърпичките мокрите с алоe вера на компанията. Сребърната серия, имаме цяла серия такава, това е вода за уста, която много хубаво освежава устата, тя е антибактериална, с микросилвър отново. Двата любими спрея. Този, който е с алоe вера 12 билки, наскоро отново говорих за него. Той е безценен за абсолютно всичко. Поискайте информация, ще ви дам. Микросилвър, това е спрей за уста, който е по-добър от всякакви маски, които слагаме по устата. Ето с това винаги излизах аз по време на пандемията и то ме пазеше не маската. Ролон дезодорант отново с алоe вера. Термолосиона. Това е за тялото, за много неща помага. Той загрява с евкалипте и алоe вера, което действа много добре на кожата, където има проблемни зони, схващания, крампи, и тук съм се мазала, когато се схвана на врата, против настинки и много други неща. Факт, че това са качествени немски продукти с много добро качество и естествени продукти. Сигурни сме в това, което ползваме. Това е балсам за тяло, крем за тяло с алоe вера, 69%, нещо, което наистина на пазара другаде не може да се намери, и това е сертифицирано и е сигурно, че е точно такова. И искам да започна с добавките, което не е на последно място, на първо място, и затова го спарих накрая като черешката на тортата, защото когато преди 7 години бях много зле, с много високо кръвно, да не казвам с запека 10 годишния и с много дискомфорт и с много оплаквания, мрънках постоянно. Благодарение на ЕЛАР, защото аз започнах заради бизнеса, заради доходи, имах нужда от доходи. Но с добавките просто се почувствах отлично, така и не стигнах до лекарства. Защото регулира се кръвното налягане, регулира се метаболизма ми и много други процеси в организма ми, благодарение на които аз съм в тази форма и се чувствам отлично. Витамините от най-малките деца до най-възрастните, идеални за приемане на витамини, каквито и други плодове, зеленчуци да ядеш, това е незаменимо. Mindmaster Gold, това е за да съм повече енергична, да съм по-фокусирана, да свършвам повече работа, за повече настроение, идеален натурален продукт. Алоe вера, на първо място, винаги него пия. Сутрин, обед, вечер, неизменен спътник е с мен и съм безкрайно благодарна, особено този с коприва, който е за регулиране, защото почиства кръвоносните съдове. Заедно с алоето приемам още 4 добавки. Тази програма се нарича Метапром и спомага за трите най-важни метаболизма на организма. Превентивно, разбира се, аз ги пия, нямам отдавна никакви проблеми, но за да бъда здрава, пия тези добавки. Пробиотик, обновен от нашата компания, и има много предимства. И има защо да се приема този пробиотик, а не друг. Пробаланса, с него се грижи за алкално-киселинния баланс, винаги препоръчваме пробаланс с алоe вера, за да може целият процес да стане както трябва. Следва гъбата рейши, любима на всички, гъбата чудо, която просто намира болните клетки в организма, и коластрата. Защото имунната система е от изключителна важност, за да можем ние да продължаваме да бъдем здрави. Когато сме със силна имунна система, организма се справя самичък. Това е цялата магия за нашето здраве и защо ние ползваме тези продукти.
Кажете ми сега, вашите продукти дават ли ви доходи? Връщат ли ви пари, когато вие пазарувате вашите продукти в магазина? Някой любим продукт, който си пазарувате постоянно в магазин или другерия или където ще да е, ходили ли сте в завода, там където се произвежда този продукт? Сигурно сте, че този продукт, ако пише Made in Germany, дали е немски, откъде идва? Защото много големи марки имат марката, но се произвеждат в различни държави. И това, което идва в България като качество, е съвсем различно от това, което е в Германия. Нали? И има огромно значение. Има двоен стандарт. Защото няма как един завод да произвежда примерно за цяла Европа и за други континенти. Това е от мен.